си онзи от YouTube, аз те гледам. Имам subscribe. Да, ти си един с бебешко лице, да постоянно си правиш. Познат. Да, знам. То судика се облякал. Много хубава е уха си. Е готин. Благодаря. Вие сте много добре. О, мерси. Весели празници. Благодаря, искам и аз сега да те храна теб със сладък. Ела. Може би някой друг път. Кога? Какви храни? Ще се оговорим. Окей. Ще Чакай, мам. Добре. Толкова бо. Кога така? Ел се случва с теб. Ти емо ли си? Какво? Емо ли си? Смисъл? Какво каза? Лига играеш? Да. Личи си. Аз не играя Лига, но то се личи от някои хора. Пича знае за какво говоря. Пича знае. На колко си? 0-12 са. Да, Скип. Той си манинка. Остава. Това от мен е нищо при тебе. Що от тебе нищо? Пазих съм, гледам тук на 4 момичета за инстаграма, аз чуда коя да избирам. Чакай, искаш ли да На питам? колко са? Аз ще ви съм. Мънинки са, чакай сега ще по. Ти си на 20, бе. Е, тая с червениката коса. Вижда ли са нещо? Гнус. Кафе ли са, бе? Не е от Стара Загора. Братле, ти си на 20, костурите на колко са? Тя дали не е на 15? Ти си на 20 костури, Да бе. ме затварят бе, брат, не пасвам му. Това дали букаш. Много красив бе. Дали бе? Бих обърнал резбата за теб. Стига бе. Това е истина. Не е чак толкова добре. Напротив, носи хубаво. Направо мога работиш като модел според мен. Още 0 кучки. То се надъха яко, като му говорите, надъха се. Другия пък писал, че биберонта гледа го. Само така, брат ми. Да. Окей. Откъде си, на колко си, може да си гадже. Не ли ти казах? А на колко си? 14. Баваш се. Бах ти мотивирали за 14 годишен човек. Какво бе? Поне му давам 17. На колко ти Ти гледаш? изглеждаш на 18 поне. Да бе, да. Никакъв шанс. Да бе, Може, възможно. казвам ти, брат, мога работиш като модел. Мога да те уреда даже. Сега съм на 14 смисъл. Еми точно от по-малък да влезеш в шоу бизнес трябва да... Треска всяка втора. Треска Здравствуй. всяка втора, браво, то и аз имам... Не. То и аз да Казах, съм ще. теб и аз ще трескам всяка втора нормално. Даже всяка първа може би. Много здрав. Браво. Там не готините не се заслужава. То по нищо не се вижда. Браво. Да бе, да. Всичко е пак като го пуски смисъл. Просто нямам този гейм. Чао, браточка. Чао. I'm pushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Doing my От какво се очуди? Харесах ли ти? Мога да махнеш филтъра от лицето? Тя знае, тя не е глупава. А, харесах ли ти? Да, кои найници? Няма значение. Така по-добре ли? Да, много си красива. Мерси. Откъде си? Къде си? Аз съм от Ботевград, а ти? Разговор. 250 км. Какво са? Да един път. Какво са? Ама ще ги пътувам, какво да правя? Какво са? Кой напис? Кой ми даваш? С този филтър не мога да ти кажа. Аз ще ти кажа. Поне на очите. Предположи. Предположи какво? Стани пак, флексни. Флексни. Брат, добре, широк си, ама тренирай за бицепс.
Имаш талант. Имаш хляб. Може да около 05-04. Познах. Кое е 05, 04. Аз казах 04. 5. Той е 05. Пак една година като оня. А ти си Предположи 08. 08, аз така мисля. 09. О, Това са не мога да мисля ли, бе? 14. 15. 15. Е, тъмън. Тъмън си. Малко, още една годинка и... В принцип, още една годинка, демек 08 са 10 клас, нали така? Да. Аз съм 10 клас. Така Ти че, си почнал по-рано. да. Така че може да се развихрим. Мастия. Какво ти става? Котка ли имаш? Да, и е побъркан. Това мат. Старата. Верно ли? Да, обаче му да не е помня. Как се казва? Писко. Писко. Кой си кръста котката Писко, бе, човек? То това е име ли е изобщо? Писко. Кръсти го Топчо, ама Писко. Такъв приятел. Това ти искал кръст. Имаш ли си приятел? Аз ако имах нямаше да съм тук. Това е добре за мен. Това е Тя ако имаше, нямаш да е там. добре се знаем. Нали? Като цяло. Виж, аз имам 2 кота. Оле боже. Това се казва мъченце. Еми, добре, чакам ти Инстаграм. Само фитнес ли е способ да не знам, може да нещо. Лосто е, само лосто. Ето, тя си да знам. Лосто е само. Само фитнес не е съгласна, само лостови е съгласна. Ох, ама то пък 09, какво да очакваш, то какво разбира? А ти? Сега вече е съгласна. Кикбокс. Кикбокс. Ще правим спаринг. Пижени, че продължава да спи от биберона. Добре, ама да ме не биеш много. Няма. Е. Ечката гледам си в много коледно настроение. Обичам Коледа. Чакай сега. Сега че съм се забила. Да не стина. Но няма да се видим. Ще видим. Това е Шрек. Да. И пише Jingle Bells, Christmas Smells. О, вау. Добре, продължаваме напред. Може що? Защото чакам да ми кажеш дали ме харесва. Аз ако се видя в Инстаграма, трябва да махна. Що? Добре, стой, ще Що? Що? Ако си влиза в Инстаграма, ще трябва да махна. Не, с лампа цената е ужасна. Затова в момента буквално съм на фенерчето с телефона ми. Защото зад мен. Пак изглежда след човек, заклевам се. Искам да видя. Ще ме видиш в Инстаграм. Само да кажа, наистина не съм catfish, обещавам. Catfish? Catfish. Че не изглеждаш, че на снимки гледаш различно за мен. Да, ти не си цъка лампата, защото като цъкне лампата, ще се видят трети папки тук и ще се види колко е грозна. Пък на снимките, фотошопа направо я прави бомбон. Аха, ясно. Да. Много хора са ми казали, че съм почти същата, така че да. Не вярвам. Значи, Ако искаш да пропусна Стара Загора, ако искаш да Стара Загора, да не е проблем. направо да идвам в Стара Загора. Направо си го кани 09, направо си го кани. Да, не е проблем, според. Не е проблем. Ми добре. Ма има ли къде да остана, че? Е, брат, при нея ще остане, че тя вика, бе, ти павелецка си. Сигурно, ще намеря. Що му казваш? Ама не обичам. Спокойно, бе, тя ще спи до тебе. Страх ме. Легото, чуеш ли легото? Двойно. В смисъл, легото е двойно, братле. Добре. Тръгвам. С кола съм, да. Е, сега ще я покажа. Каква? Ти се радва, че е с кола. Не питай каква. Сега искам пича много да е бил, дали знаете, 120 IQ, да й покава някаква барака и да им реакция. Пасат. Бива. Ясно. Аз другата година почвам за мотор. Какъв мотор? Едно. Крос, най-вероятно. Това е моя. О, тя вече. О,
Пада в транс. Не се превземайте, моля ви се. Полюбили се? Да. Да. Чудесно. Кога ще ме поводи? Кога се ме поводи директно. Взимам тъй да воза. Добре. Прави го. Добре. Ема кралицата се обажда. Оле боже. Кажи здрасти. Здрасти. Кажи здрасти. Айде да е. Ема? Аз писко го имам в профила ми. М? Кога ще го видиш като гледам? Писко го имам в профила ми. Добре. Оч мой да кантариш. Сега се го паща, брате. Да. Да. Това ми е мечта от Това ми дете. е мечта от дете. Буквално ще намери смисъл. Цялата история е, че На нея това е мечта от дете, а тя е 09. Да, сигурно е от много отдавна тази мечта. Защото тя вече не е дете, в смисъл 14-15 годишна. Какво говорите? брат ми в момента е почти на 20. Не, той 4 години по-голям от мен. И таковата. И като беше някъде, може би към, не знам, 12 годишен, аз съм била гордо на 8, може би. И беше казал на баща ми, аз искам да карам мотор. И логично баща ми просто го отряза и му каза никакъв шанс. И аз понеже съм много близка за брат ми. И нали веднага казах, той иска мотор, значи аз искам мотор. И то нали оттам почна, нали, щом брат ми го иска, значи аз го искам. И после с времето, после като почна да раста малко, почна да се поинтересувам повече и повече и повече. И аз просто стана като мечта в момента да имам тази книжка. И да, и като цяло брат ми се отказа, баща ми като му каза не, и той се отказа. В момента баща ми стават най-големите скандали. Това, че не иска да изкарам книжка, и аз пак ще изкарам тази книжка. Как ще изкажеш, като баща ти не дава? Кой ще плати? Да, най-малкото бях почнала работа лято, трябва пак да почна работа. Евала. Това вече е евала. Твърдите ли са толкова проблема? Просто